Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в Secret Neighbor. Това е мултиплеер версията на Hello Neighbor. Буквално преди 15 минути пуснах стори в Instagram, където питам дали искате да направя клип на играта. И ето, че повечето хора поискаха. Преди да започна, нека ви покажа и прекрасните предмети, с които ще разполагам по време на играта. Това са този красив кашон, който мога да го хвърлям по съседа. Това фенерче, след което преминаваме към предметите, които имаме докато сме съседа, а именно маска, с която мога да се превръщам в всяко дете, което бяга. По този начин мога да ги измамя много лесно, естествено ако съм съсед. И последният предмет е сонара, който ми показва през стените къде се намират децата. Преди да започна обаче, искам да си оправя детенцето, защото не искам да бъда момиче. Да хел! То няма момче, бе! Това е цвят на кожата само! Момиче, момче, момиче, момче. Мухахаха. Ами ще бъда момиче, само че си сложих ето тази брутална маска. И така, след около 20 минути чакане, за да се съберем достатъчно хора, като че най-накрая започнахме. Така. Еха. Извън къщата сме, демит. Окей, аз защо си хвърлих? Чакайте, те взема това. Отвори! Добре, отворихме вратата. Еха! Къщата на съседа е уникална. Подготвена е наистина за Хелоуин доста добре. Има voice chat, който много хора използват, за да си помагаме. Така. Нямам идея къде е той. Къщата е толкова различна. Чакайте това да го махна. Изпуснах си фенерчето. Ехо! Мале! Здрасти, приятелче! Нямам идея къде са ключовете, но ще бъде доста забавно. Ето това трябва да го отключим. Да, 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 браво, браво. Разпознаваш цветовете. Чакайте сега. Започвайте да търсите. Олеле. А някой намери ключа. Браво. Така. Еми, остави този стол, бе, приятел. Бутон? Не мога да го натисна. Какво е това? А, кой отвори вратата? Здрасти. Еха. Доста готина е направена. Само че нямам идея къде са ключовете. О! Открих ключ! Открих ключ! Чакайте. Кой е тук? Аз се изгубих. О, демит. Демит. Изгубих се в тази огромна къща. Така. Отключих! Трябва ни още един жълт. Бързо. Почти сме готови. Претърсете всичките шкафове. Така, библиотека. Чакайте, ще се кача на тавана. Уоу. О! Спечелихме! Играта има един минус и то е, че когато един премине, всички печелим. Добре. Те съм отново. Отвори! Така. Качвам се директно да търся ключове. Ето насам. Оха, мога ли да използвам тази стълба? Ей, тя е с кръв. Мале, колко брутална стълба само. Така. Някъде тук. Това не може да се отвори. Еха. Дали вътре има труп? Нямам идея. Тук има шкафове. Дайте да разгледаме. Няма нищо, няма нищо. Нищо. Окей. Насам.
И тук няма. О! Спокойно, аз съм. Аз съм дете. Не се плаши от мен, приятел. О, кукла. Еха. Демит. Къде не виждам ключ? Къде са ги завряли тези хора, бе? Не, бе. Разкай. Изпуснах си. Къде? What? Чуват се странни звуци, които не ми харесва. Все още не съм се срещнал с съседа и се надявам да не се. О! Спокойно, бе, приятел, бе. Чакайте, чакайте, ориентирам се къде съм. Мале! Те не са открили почти нито един ключ. Това е много лошо. Чакай, разкарай тази ваза. Чакай бе, приятел бе, чакай бе! Къде отиде бе? Паста! Няма! Бри, предната игра, много бързо минахме сега. Не можем да открием нито един ключ. Това е лутнато. Бри, чакай, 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 приятел! Уоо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 о
Това е съседа. Yes, I knew it. I knew it. Еха. Пръснахме го направо. Уоу. Значи съседа изглежда като един от нас. И... Темит. Накрая става на змийчета. Ох. Ама ние претърсихме цялата къща. Чакайте да си взема нещо под ръка. Че... Вече ме е страх. Оу, имаме лежанка! Започваме да блъскаме! Приятел! Има банан! Искаш ли да хапнеш? Има камери? Така. Този от нашите. Оооо, Демит! Хванаха го! Къде замина? Боже, детето! Боже, детето! Отвлякоха го! What? Не! Какво стана? Какво стана, бе? Взема тази лампа, не ми дава. Какво е това пиле, бе? Ехо! Има ли някой? Там има някой. Приятел, ти ли си? Кой е там? Фрич! Стой тука, бе! Къде отиде? Вау! Еха! Чакайте!
Някъде на първият етаж си изтървах фенера. Каква е тази гарга? Ужас! Къде са тези гадни ключове? Абе! Мога да отворя вратата. Мога да набия клаксона. Багажника? Няма нищо. Ами отпред? Не може да се отвори. Чакайте, ще взема още нещо. Къде може да се крият тези ключове? Колко ни остават? Остават ни син и жълт. Защо чувам някакви странни звуци? Защо не виждам никой? Я да видим каква е тази гарга. Мога ли да отида при нея? Уоу! Това предполагаме леглото на съседа. Добре. Тук някъде да крия ключ. Защото обикновено в... Има ли някой? Еха. Това е малко по-страшна версия на Педобер според мен. Защото не знаеш откъде ще ти дойде. Фрич. Добре, махнах я тази гарга. Той е тук долу. Да, ето го! Окей! Видяхме къде е съседа. Ай! Чакай, чакай, чакай! Ето го! Ето го! Приятел! Опитвам се да му помогна. Абе, аз стига съм му помагал, я дайте да се крия. Темит. Някой май намери ключ обаче. Здрасти, Фриджи. Чакай, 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 момче. Стой да ходим заедно. Ей! Аз не знам картата. Изчакай малко. Къде си Диана? Леле, не ме оставяй. Моля те. Върни се при мен. Аха, кой ходи? What? Той скачи върху къщата. Леле, мале. Леле, мале. Лошо. Много лошо. Почти навсякъде е претърсено. А ние ключ не сме открили. Отивам отново при гаргата. Ако падна от тук, дали ще умра? Не знам. Добре, жив съм. Ми харесва, че съм сам отвън. Оле, мале. Искам вътре, искам вътре. Изчезна. Оу. Има ли някой? Нямам идея къде си изпуснах. Рън! Бягай, бягай! Приятел! Приятел! Спипаме! Спипаме! Помогни ми! Помогни ми! Къде ме караш? Не! Изчезнах в дън земя. Еха, играта е наистина страховита. Та, до тук се приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако искате да гледате още клипове на тази игра, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да скриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!